моля госпожа Захариева. Уважаеми участници, заповядайте по секторите за съревнования. Да напомня, в 12 часа ще има награждаване. Всички класни ръководители да бъдат сега в фоайето на училището, за да бъде раздадено подкреплението на участниците. Сега ще чуете музикално изпълнение от Кристина Петкова, 4-ти Б клас, като да и не.
Следва изпълнението на Шабан Шабан от 6 клас. Ще изпълни Влюбено момче. Смешно с микрофон в ръка. Настой да пиеш. Jangan.